намери убедителна нишка между двете, особено ако човек повърхностно погледа картините. Ако обаче задълбочи, ще види, че двете изразяват света по свой собствен начин, чрез своите виждания, чрез своите усещания и чрез различните техники, с които работят. И в двата вида работи има една обединяващо нещо и за мен това е триизмерността. Защото на нели картините са дълбоки, пространствени, добре структурирани, добре композирани, многоцветни, а на Дора изглеждат по-еднообразни, но всъщност всяка от тях има дълбок релеф, който прави нещата също триизмерни и също задълбочени. Става дума за естетика, става дума за различно естетическо представяне на света. И тук не мога да ми се изкуша да цитирам моя любим музикант и философ и писател Франк Запа, който казваше, че информацията не е знание. Знанието не е само мъдрост. Мъдростта не е красота. Красотата не е любов. Любовта не е изкуство. Изкуството е всичко. Разбира се, и преди това, че бяхме съвсем близо до едно така доста разтърстващо и досадно събитие, каквото беше изборите, се опитам да взема нещо там да го поръчам. Купуването на картини не е престъпление.